Иван Антонов е на 33 години. Юрист. Завършил е висшето си образование в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Настоящ кмет на община Раковски. Семеен, с 2 деца. В Раковски се случиха най-добрите моменти в живота ми. Тук се ожених, тук се родиха децата ми, това е моя град. По време на краткия си първи мандат, Иван Антонов успява да осигури на общината над 100 милиона от европейските програми. Носител на почетен медал от Негово светейшество Папа Бенедикт XVI и приза най-активен кмет. ГЕРБ доказа, че няма алтернатива в трудни условия. С подкрепата на държавата ще продължим реализирането на европроекти. Ще работя за изграждането на канализация и пречиствателни станции във всички населени места. Ще санираме всички детски градини и училища в общината. Никога не се отказвам, никога не предавам хората до мен. Ще работя за вас, както съм го правил досега. Купуването и продаването на гласове е престъпление.